Здравейте, воители на силата! Сигурно я знаете, но обожавам игрите за сагата. От малък не спирах да игра Battlefront 2 и The Force Unleashed на моето PSP. И сега игра Battlefront на PlayStation. Когато разбрах, че ще има втори Battlefront, бях много развълнуван. По време на Star Wars Celebration получихме и трейлера за играта и много информация за нея. Но в това видео няма да разгледам трейлера, а ще ви кажа мнението ми за предстоящата игра. Battlefront 2 ще има нова кампания за един играч или синглплеер. Както знаем, Battlefront от 2015 година единствените синглплеер неща, които можеш да играеш са Walker Assault, някои мисии и герои срещу злодей. Според мен това ще е много добро подобрение в предстоящата игра. В кампанията ще можеш да играеш като командира на взвода Inferno, Aiden Versio. По време на битката на Endor, те виждат как звездата на смъртта избухва над планетата, след което те обещават, че ще отмъстят за императора. Кампанията ще започне от епизод 6 до епизод 7, или по-точно 30 години. Цялата кампания ще играем с рата на империята, и тази история е канон. Също ще има и нова планета, Вардус, която е родната планета на Айден, която също ще може да бъде играна онлайн. Като говорим за мултиплеер, то е най-важното нещо според мен във всяка шутер игра. Вече ще има и класове, както в оригиналната игра. В тази 2015 всеки може да играе с всяко оръжие и всяка стар карта. Но в новия Battlefront ще има 4 класа. Офицер, тежък, нападател и специалист. Всеки клас ще има специални оръжия и ще може да отключва нови способности за тях. Също ще може да подобряваш и герой. Но най-голямата новина е това, че ще има и трите ери от сагата. Войните на клонираните, галактическата гражданска война и епизодите 7 и 8. Това е невероятно, защото това го нямаше в играта от 2015 година и това означава, че ще видим много нови герои и превозни средства, специфични за всяка ера. Герои, които са потвърдени и ще ги има в играта, са Мол, Йода, Рей и Кайло Рен. Ще можеш да играеш с герои в различна ера. Например, ще можем да видим Кайло Рен на Татуин. Също виждаме в трейлер за играта, че Тонтоинт ще могат да бъдат използвани като превозно средство на ход. Космическите битки също ще бъдат подобрени и ще има нови режими с 24 играча. Какво искам да има в играта? Искам нова система на това как можеш да станеш герой или да се качиш в превозно средство. Толкова много пъти ми се случва, когато виждам Hero Pickup и някой се показва някъде и го взима. Или примерно игра Walker Assault и търси X-Wing, но вече няма, защото всички пикъпове са взети. Доста е изнервящо. И защо не да можеш направо да се качиш в някакво превозно средство, когато го видиш. И според мен, за да станеш герой, ще трябва да стигнеш определен брой точки. Искам повече карти и герои. Старата игра от 2005 има 34 карти, което според мен е идеално. И най-вече не искам никакъв сезон пас. Защо просто не сложим всички карти в една игра, вместо да пускаме нови и красиви карти заедно с интересни герои за не малка цена. Какви герои, превозни средства и планети искам да има? Най-много желая да има Гривас, Джанго Фет, Чиро Тимое, Оби-Уан и Мейс Уинду. За превозни средства Арк 180, танкът на дроидите и оръжения кораб LA-80. За планети Кашиик, Мустафар и Набу. Трябва ли да си проучвате играта по-рано? Ако питате мен, аз ще го направя. Повече хора искат да видят какво представлява играта преди да поръчат. Ако поръчиш играта по-рано, ще получиш бонус способности и костюми за герой от епизод 8. Но проблема с това е, че тези неща могат да бъдат отключени, ако играеш, което е доста глупо. Решението си е твое. Ако не искаш бонус нещата и искаш да разбереш какво е хорското мнение за играта, тогава няма нужда да поръчаш по-рано. Но, ако си сигурен, че ще я вземеш, защо не да не я поръчаш? Но това е Battlefront и аз ще я поръчам по-рано. Какво е мнението ви за играта? Благодаря, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.